аз съм Светлина и ще покажа. И днес отново почвам да занимавам гейминг. Да ще играем на Майнкрафт, ето този сървър, в който съм го кръстила с Steam. Него ще изправя град. Построила съм само една къща, пък малка построих. Много грозно стана, но нямаше какво друго да направя. И да, извинете, че изправя видеото, но просто странили статах. Това представлява къщата, направих нещо по-странно. Махайте да стъпсваем. И така се казва тия. Къде? Ега. Направих така. Това е малко по-странна къща. Не съм много завиждала, още взето. Да, като съм направила. Бях казала тези сървър, вече това става видеото. Днес ако чувате, просто хапвам да кров. Тук не съм смяла. Да. Снимам салфи. Да. Съжалявам, че ако не ме чувате или ако не виждате, тъй като да. И в това видео какво ще правим, не знам. Всъщност, не знам какво ще правим. Но мисля да направим някакъв хотел или нещо. Не знам. Смятах да направим нещо такова. И не знам какви материали. Спонж. Каква е разликата между тези два спонжа? Не представа, но да. Може ли да ви попитам нещо? Защо ето тук и... Опа, защо ето тук най-отгоре първите 1, 2, 3, 4, 5, даже може 6 и има и тук 5 и има и тук. Да, не знам, но така, видно това. Добре, взимаме това. Не, няма да вземем това. Селани ще отдадо по. Това дърво. Топки. Да, тук ще се пробвам да направя нещо като море. Ще направим блока тук. Тук не е блока ми се. Малко по-напред. Да. Ще доста тук. Така. Естествено. Ще видя колко. Ще видя колко има. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Така. 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50, 51, 52, 53, 54, 55, 56, 57, 58, 59, 60, 61, 62, 63, 64, 65, 66, 67, 68, 69, 70, 71, 72, 73, 74, 75, 76, 77, 78, 79, 80, 81, 82, 83, 84, 85, 86, 87, 88, 89, 90, 91, 92, 93, 94, 95, 96, 97, 98, 99, 100, 101, 102, 103, 104, 105, 106, 107, 108, 109, 110, 111, 112, 113, 114, 115, 116, 117, 118, 119, 120, 121, 122, 123, 124, 125, 126, 127, 128, 129, 130, 131, 1
стигнем колата. Да не знам колко ще е толкова. Този хотел ще се казва Оазис. Да, ето. Може да не ми се струва много добре, но да. Може би ще е на няколко части. Така. Като да не вода, то ще е така. Мразиме да копая, тъй като ще не снимам доста време. Това правя вода така. Да съжалявам, ако ще е твърде много. И да, нещата ще върна, когато направя вода. И да, хора, ето ме, завърнах се. Направих пода, също така направих и тук, къде ще стоят вратите. Върнах се след 1 час, тъй като майка ми беше вътре в стаята. И да, сега ще направим и етажите. Трябва да са 1, 2, 3, 4. Ето тук ще е другия етаж. Да, точно така трябва да ги направим. За да може да не се гличваме. Ще има по няколко стаи на етаж. За съжаление не мога да снимам на Skywars. Пробвам се, но ми спира за снимачката. Ми спира мобизена, не за снимачката, ако ви говоря. Опа. Да. Спира и за това ще си пробвам още няколко пъти и може би вече ще може да стане, но не съм сигурна. Така. Ето така. Сега нека направим и другия етаж, ще е на 2 етажа явно. 1, 2, 3, 4. Не на 2. Сигурно ще ми се... не, забий ми просто. Да, ако опитате откъде съм си изтеглила Майнкрафт, от или Аптоиде, както искате, или Аптоид, не знам как нарича. Аз към Аптоиде, защото не, понякога към Аптоид. Та да. Майнкрафт се изтеглих оттам, а Mobizen ще си го изтеглете оттам. Ако не може да го намерите в Google Play магазина или ако устройството ви не е съвместимо с това приложение, може просто оттам да си го намерите. Допълваме по още 2 блокчета. И не знам как ще се качват всъщност. Да.
Така, довършваме този етаж, попълваме и спирам видеото. Това е твърде високо. Добре. Да, попълвам стените и слагам прозорци. И да. Видеото и ще заснема ново, за да не става толкова дълго. И за да не мога да... И може би... Може да не ми дава повече да снимам или повече да... Да. Да не мога да го кача в YouTube. Това имам предвид, но не мога да се изкажа, не знам защо. Този блок ще се получи малко странен. Извинете, ако чувате котката, просто се ближи. Може да се гледали клипа петак. Да, на 3 етажа. Защо забива така? Извинете ме. Ако забива и на клипчето, да знаете, че не е от вас, ами от телефона ми. Така. А сега изглежда ето така. Не кой знае колко зле, нито пък кой знае колко добре. Малко странно изглежда. За разлика от тази смешна къща. Да. Сега ще се върна, когато попълна стените и ще спирам видеото.